Nokia 5.4 е най-новото попълнение в портфолиото с устройства на A1. Смартфонът идва с достъпна цена и операционна система Android One. Това е така нареченият чист Android, който няма предварително инсталирани куп приложения. Така новите собственици на смартфона могат да бъдат сигурни, че ще могат да персонализират устройството си така, както пожелаят. Nokia 5.4 може да бъде открита както в магазините на Телекома, така и онлайн на a1.bg. След редица промени и отлагания, второто издание на ATP Cup обеща да бъде дори по-интригуващо и непредвидимо. Новак Джокович и Рафаел Надал ще поведат своите нации към финала, но и останалите 10 отбора ще разчитат на най-добрите си тенисисти, за да направят турнира незабравим. Феновете на тениса могат да гледат всичко най-интересно от турнира в Мелбърн на Max Sport и Max Sport 2.